Ей, и на времето аз същото бях. Като пия така, жена ми сема биеше. Ти пак мълчи, твоята жена не е ли същата? Ти пак откъде познаваш моята жена, ма? Мълчи, Ей, колко дена стана, то самет ми е дебър. Чакай да му дам да пие, че да има пол да го бия. Бая, Амет, на теб още не ти се пи? Не, ма, не ми са пи, ма. Преди малко една жена биеше мъжа се е тука. Бая, Амет, остави тази жена. От днеска от душата ми дойде да ти дам една ръке да пиш. Ако направиш една фокус, хелял да ти е. Наистина ли казваш, дето от душа, че даваш да пия тая ракия, ма? Вися какъв фокус ще ти направя, ма? Фокус, фокус, абрака, табра. Не се отвикна да пише, сега ще те оправя аз. Ма ми даваш да пия, сега ще ме биеш ли пак? Ей, тебе жената да би, мене ме би. Дай да се отюри вече. Без сунето иска тази жала, ма. Ади нашката, да. Твоя мъж взе моя мъж, отидоха да пият. Ей, сега ще видят те. Виж къде